Ако взимаш големи лъжици, си пълниш с лъжицата цялата със сладолече, ти се скарам. Затова това значи контролирам. Хареса ли ти днеска на плажа? Много тича. Тича, къпа се, мокри се, какво ли не. Игра си с камионите. Много весело беше. Искаш всеки ден да се мокриш? По-бавничко. Може ли да говориш по-бавно? Леко и се разпил. По-маничко. А да разпил? Не се е разтопил. Просто е в млякото. Ама млякото също беше студено, не е топло мляко. Наблюдавам те, даже те снимам. Айде, виж мама ти направи филия с луканка. Не е така луканка, само да джакаш. С филията. А, това не е луканка, това е чушка. Всичко е да е заедно филийката. Браво, сладолет с чушка и с луканка. Малко. Плюй го това цялото. Много голямо. Разбиваш го на 2, на 3 и така. Окей.